Легендата за Божковата дупка разказва, че през времето на турското робство, когато човешката мъка била непосилна, в село живяло овчарче на име Божко. Всяка сутрин, преди изгрее слънце, то седяло на малката скала и засвиряло смелния си кавал. Тъжните му овчарски мелодии се носели по долината като ехо. Който ги чуел, сълзи закапвали от очите му. Имал Божко една единствена любов, Рада, смайваща с красотата си девойка. По хубост била жив портрет на майка си от годините на нейната младост. Майката на Рада била жена на Върло чорбаджия, от когото се страхували всички от Сеново. Чорбаджията забелязал, че Божко се навърта около неговия дом и се мъчи да зърне дъщеря му. Причакал го той една вечер и се заканил, че ще му отреже главата като напиле, ако не спре да задира дъщеря му. Но за силната любов граници няма. Топтяло до спукване моментското сърце на Рада, прикрита в близките храсти. Всичко тя чула и разбрала. Била смела девойка, а и любовта й към Божко била толкова силна, че била готова на всичко. Излязва тя от храстите и с твърд глас казва на баща си, че отива при Божко и става негова жена. Заживели двамата щастливо. Младата невяста шетала в бедния овчарски дом и с песните спрегласяла на кавала на Божко, който пасял стадото на близката поляна. Хубостта на Рада обаче не останала скрита. От съседните махали започнали да се заглеждат в нея. През една тъмна ноеврийска вечер трима турци се вмъкнали в Божковия дом. Започнала Рада да плаче и вика за помощ. Ритала с крака, хапела с зъби, дращила с ногти. Прибирал Божко стадото си от паша, когато дочул вика на жена си. Грабнал бързо тежката овчарска гега, извадил овчарския нож и бързо дотичал. Поразен от видяното, той все сили размахал гегата и с няколко удара провалил похитителите. Разбирайки какво го очаква, той грабнал бързо жена си на ръце и побягнал извън селото. Спасение намерил в една пещера, която по-късно ще носи неговото име. По-нататък легендата разказва, че пещерата е намерен кавалът на Божко и момната огърлица на Рада. И днес скалата още стои на своя пост като ням свидетел, напомняйки за онези мрачни робски времена.